Сгушено в прегръдките на магическа Борова гора и Параклиси, които го обграждат, скрито високо в Балкана, разположено в сърцето на една от най-зелените и живописни планини Родопите, се намира село Момчиловци. Околността се слави с благоприятно географско положение, чист въздух и кристална вода, което превръща селото в идеално място за живеене и почивка. Момчиловци е популярна дестинация за селски туризъм. Многобройните археологически находки, намерени при обработката на земята, свидетелстват, че животът на село Момчиловци датира от бронзовата ера. В периода 15-18 век, когато населението в Родопите е подложено на натиск за приемане на исляма, Момчиловци е едно от малкото селища, които успяват да запазят християнството. Момчиловци предлага много развлекателни и спортни занимания. Недалеч от селото има спортен център, подходящ за практикуване на зимни спортове, като ски, сноуборд и пешеходни преходи през горите. През летният сезон могат да се практикуват спортове като катерене, планинско колоездене, трекинг, пейнтбол и други. Центърът предлага много удобства, като наемане на ски екипировки и обучение. Недалеч от Момчиловци, в местността Градището край село Градът се намира Момчиловата крепост. Счита се, че тя е била владение на легендарния герой Момчил Юнак. Много са интересните исторически места, организират се и разходки за свободното време през красиви гори и поляни. Селото е лесно достъпно с благоприятен планински климат с подчертано средиземноморско влияние, с чисти потоци, богатство от диви плодове, билки и гъби, богата и разнообразна флора и фауна, защитени природни територии и резервати. Пътят, водещ от разклона до селото, е чисто нов, без нито една дупка, което също говори много за желанието на местните хора да привличат повече туристи в селото си. Момчиловци – модерно място за туризъм в 4 сезона. В Момчиловци е също популярен етнографски център, който е запазил самобитен фолклор, традиции, занаяти и древни обичаи на християнската религия и култура. На юг от връх Свети Илия, в западният край на селото, скрито в Боровата гора, се намира Аязмото, за което хората вярват, че е лечебно. Културно-исторически музей Момчиловци се намира в центъра на селото и съхранява експонати от отдели археология, възраждане и етнография, които са свързани с историята на селото. В музея има и малка картинна галерия. Момчиловци е едно от първите села в България, което реализира селски туризъм чрез производство на домашно приготвени продукти и насърчаване на туристите да вземат участие в създаването на такива продукти.